Poema odziva. Dolgi оттатни пъти играем от китари, само за ги извърти Барол, Баджер, Рай. Кажи ми само какво консумираш и аз ще ти кажа какво консумираш. Как всичко отначало ще започне така, как върви говорите на Дондуков едва сред децата на София, които се влачат, с киси и лепило, с пръте вървят и плачат, как ходят и не усещат никакъв глад. Над София днес ще вали на дъжда сняг, пред градия квартали излюпват наркомани от студените здания, на своето съзнание по силата на навика. Съмни халюцинацията, отвалното движение на колите на полицията, ти сега вървиш по Дондуков едва. Само страхът затопля твоята глава, деца с киси, с пияци, с таксита, с хероин безплатен само в мислите, които те спохождат 1, 2, 3 дни. Но ти не купуваш, ако с всичкия си, защото се мислиш едновременно за двама, за негър от Нигерия и негър от Гана, които тъгуват по тревата на Африка, по Дондуков, вървящи под зимата на София, където децата не спират да вървят с киси и лепило, с 5 кинта в ръка, които като всичко се превръщат в прах, който на шипка 6 продават без страх, защото всичко се купува и всичко се продава. И стоката на другите отдавна нищо не струва, когато изчезне твоят любим, който властите наричат хероин. Черни срещу черни сме всички сега, това не е провал, това е нечия ръка, суха изпрашена, черна или бяла, винаги добре дошла, ако не е закъсняла под милавия здрав на градското небе. Към всеки тръгнал към някой интернет кафе, тая върви по пътя му, за да види как я кара. Неговата вечер през иглата да прекара косите ти, очите ти и устните за същите. От 3 дни е петък и ти си себе си. Кой се интересува от другите и те? Кой ще помилва твоето болно сърце на фолио, на помпа, на смъкано от спас, този прах най-сетне ще те остави без крак? Кажи ми колко пъти си искал да спреш и аз ще ти кажа кога ще умреш. Мерси.